Защо да наемете болнично легло? Вижте това видео и ще разберете. След оперативна интервенция, особено при пациенти с ограничена подвижност, изборът на подходящо болнично легло е от съществено значение за успешното възстановяване. Закупуването на такова легло е скъпо, а наемането му предлага редица предимства, които улесняват както пациента, така и неговите близки. Първо предимство е икономическа ефективност. Наемането на болнично легло е подостъпно финансово, особено когато нуждата е временна. Това позволява на семействата да осигурят необходимия комфорт и грижа, без да поемат значителни разходи за покупка. Ние можем да ви предложим тази услуга на достъпната цена от 120 лева за месец, което е значително по-изгодно в сравнение с цената на ново легло, както и в сравнение с други фирми. Второ предимство е функционалност и удобство. Модерните болнични легла предлагат функции като регулиране на височината, което улеснява пациента при ставане и лягане, както и при изпълнение на ежедневни дейности. Тези настройки подпомагат и лицата, които се грижат за пациента, като намаляват физическото натоварване при обслужването му. Според специалисти, регулирането на височината прави достъпа на полагащите грижи по-лесен. Друго и важно е, че те осигуряват безопасност. Болничните легла са оборудвани с странични прегради, които предотвратяват случайни падания по време на сън или при движение. Това е особено важно за пациенти с нарушен баланс или когнитивни затруднения. Трето предимство е, че леглата осигуряват подобрено възстановяване. Възможността за регулиране на позицията на тялото спомага за подобряване на кръвообращението, намаляване на отоците и облегчаване на болката, което ускорява процеса на възстановяване. Болничните легла позволяват оптимално позициониране, което подпомага оздравителния процес. Следващо предимство е, че чрез наемане се осигурява гъвкавост и удобство. Наемането на болнично легло предоставя гъвкавост по отношение на продължителността на използване. След приключване на възстановителния период, леглото може лесно да бъде върнато, без да се налага да се мисли за неговото съхранение или препродажба. Наемането е практично решение за краткосрочни нужди. В заключение, наемането на болнично легло след операция е практично и икономически изгодно решение, което осигурява необходимия комфорт и безопасност за пациента, като същевременно улеснява грижите от страна на близките. В нашия канал може да намерите видео с леглата, които предлагаме, както и инструкции за тяхното използване. Свържете се с нас за индивидуална консултация.